Не, да Чакай да мога толкова спусна. Катяйте. Чакай, баба, чакай. Помните ли я? Най-красивата, най-любива баба. Как се казваш ти, ма? Илияна. Защо каза Илияне, че съм още малка? С нощи бабо ядох хуй като махалка. Грам путка метър хуй, 3 килата шаци. Как искам да ги туриш между женските бадаци. Дядо Мраз е педерас. На децата дал книжки, а на майките огромни дърки негърски пишки. Много е луда тази твоята бе. Много откачна бе. Изкарала зъбите, като хвани големия хуй и голямата, такова да ни се зададе, да може да диша. Е била много, е била. Не се види, това е на жената най-хубавото, най-слабо. Нали? Най-хубавото нещо. Слушай, секси лейди, да ни напуска за на 80, на 888. Да му става сладко на курата. Ама ти гледай да ни вземеш някой бутилка и вземеш ти, какво ти бана ти е къс. Да? Няма, ще... Да беше 10 бамбо, аз съм богата. Аз вече тази година я дойда. Добре, айде.